него, наставника им Николай Киров. Нека чуем какво ще каже той пред колегата Тодор Георгиев. Господин Киров, получи се двуостър двубой. През първата част, може би, отстъпвахте инициативата. През втората стигнахте до победата. Доколко сте доволен чисто игрово, вярвам, от точките няма как да не сте. Най-важното днескашната среща са спечелените три точки, тъй като липсата на точки ни тежи доста. Мисля, че се получи един изравнен двубой между двата отбора. Мисля, че някои от двата отбора надиграт другия. Просто дали шанс и късмет, дали успяхме да нахитрим по някакъв начин противника. Разбира се, имате и доста опитни състезатели, по-млади такива. Доколко такива победи, които изискват характер, ще ги калят? На нас не трябва увереност, а да имаш увереност ти трябва точки. Това най-ясно си пролича след отбелязването на гола. Когато бяхме с човек повече и не можахме да задържим трайно топката, това значи, че все още ни липсва тази увереност. Но имаме доста проблеми, доста трудно се играе без типичен нападател в предни позиции. Твърде малко време топката стои в предни позиции. Но такава е ситуацията поне до нова година. Ще търсим различни варианти в зависимост от нашите противници, но топката трябва да стои по-дълго време и по-трайно да се държи в предни позиции. Знаем, че паузата за националните отбори е време, в което да доизчистите това, което не ви харесва в работния процес, това, което пък виждате като положително да се подобри още повече. Как ви се видя днес? Вярвам, има компоненти, които сте искали и сте насочили конкретно вниманието си на тях. Свършихме в тази пауза най-вече работа за физика. Така презаредихме батериите и днес се видя, че през втората част нещата се подобриха чисто като физика, но чисто игрово сме много далече от това, което аз имам като визия на целия отбор. Разбира се, мисля, че това ще се подобрява както с тренировъчния процес, така и вече след нова година. Ще ни трябват хора на някои позиции, защото доста позиции просто нямаме изпълнители, да речем една позиция на централен нападател, а доста трудно се играе без типичен нападател. Тъй като имате доста голям набор от състезатели, които играят и във втори отбор, разбира се и в школата, има ли такива, които все пак очаквате да покажат това лице, поне да ви се иска да го покажат пред вас, за да може, примерно, да не се стига до входящ трансфер, напротив, играч от втори отбор, примерно, да... Лошото е, че специално на тази позиция и във втори отбор не разполага с такъв състезател. Там може би Йосков, който се включи през втората част, изпълнява тази роля. Но няма какво в момента да си чудим. Важното е да събираме точки. Тези точки ни дават увереност, да подобряваме все повече и повече играта с топка. Виждам, че без топка нещата започват да се получават, но с топка все още има какво да се желае, за да трупаме още точков актив. Може ли да се говори дали имате някакво притеснение от следващия двубой срещу Локомотив Пловдив? Знаете много добре и силните и слабите страни на този състав, но какво очаквате генерално от тази среща, която се задава? Сега е важно да възстановим състезателите и да започваме така чисто игрово да разузнаваме отбор на Локомотив Пловдив, защото при него има доста промени в сравнение с миналата година, за да може да подготвим и състезателите по най-добрия начин какви са силните и слаби страни на противника и разбира се, дано нещата, които планиране, не се получат на по-голям процент. Желава ви успех. Благодаря аз. Чуха мнението на наставника на ЦСКА 1948 Николай Киров. Столичани успяха да наделеят с 1-0 тима на Берое в последна среща от 11-я кръг в ФБет Лига. Ние пък продължаваме нашия разговор в студиото с колегата от GOG.BG Виктор Вутов. Малко по-генерално, доста често сме свикнали